Здравейте хора! Добре дошли в моя канал. Ако ме познавате, знаете, че се казвам Габриела. Ако ли не, приятно ми да се запознаем. Днес ще правим нови епизод на Питаме номер 4, което означава, че ще взема вашите въпроси от Facebook, от YouTube и ще ви отговоря. А, между другото, да, имам нова прическа. Знам, че приличам на Рицар или на Лапи, на Бич от България, на Лора the Explorer. Не знам, но какво да се правим под стрелите. Нека започнем с въпросите и ще започнем с въпросите от Facebook. Как си? Енче, мога да ти кажа доста добре всъщност. Какво би избрала? Почивка на плажа с коктейл или планината страница? Кой нормален би избрал почивка на плажа? Пред планина. Защо обществото не навижда различните? Защото малките мозъчета не могат да попрат това, че някой може да е различен от техните възприети за нормално възгледи и такива неща. Може ли да те жигосвам? Горянче. Специално за теб ще кажа да. Обичаш ли еднорози? Кой не обича? Би ли тръгнала с някой 4 години по-малък? Ако има пари... Ако само за един ден можеш да бъдеш момче, какво би направила? Отговорът е очевиден смисъл. Единственото, което ми различава момчетата е пола. Мисля, че е ясно какво бих направила. На кой адрес живееш? Бях ти пратила писмо, но... Да, прати ми писмо и аз още го пазя. Не съм забравила, ето го. И в това писмо от Мария, тя ми даде номера си, за да извънна. Чака доста време. И най-накрая ще го направя. Това между другото е Стоян. И сега ще звъннем. И така, звъним. Ало? Ало, търся Мария. Да, тя на телефона. Аз съм Габриела, здравей. Да, да, за това за ти звъня. Да, искаш ли, ако искаш в момента го снимам, може да кажеш здрасти на хората. Здравей! Значи аз още като ти получих писмото ми, ще я звъна, обаче реши да изчакам малко, за да може да се изнадаш повече. Аз много се радвам. Много се радвам за писмото, между другото, това е първото писмо, което получавам. И много ти благодаря. Не, особено че стресна. Ами, не, аз бях много щастлива, като го получих. Добре, аз ще продължавам татък с клипа. Може да кажеш довиждане. Довиждане! И след малко ще го гледаш най-вероятно. В смисъл до вечера там, не знам, утре. Хора, страшно много се кефя. И не знам как ме е намерила адреса, как знае къде живея. Но е супер яко, брат. В момента не мога да повярвам, че това се случва. Така, продължаваме татък с въпросите. Каква книга четеш сега и чела ли си книгата на Емил Конрад? Значи в момента чета това нещо. Богат и беден на Ервин Шоу. И съм в началото, но е много яка и доста дебела и с малки букички. Много мен такива книги ме плашат, в смисъл да. Книгата на Емо съм я чела горе-долу. Както той за мен каза, не е най-голямото литературно нещо, което може да прочете някой. Но събира неговите гледни точки, така че харесва ми, може да се каже. Защо се постриха косата? Ми, що ма кефи? Не знам. Какво можеш да правиш по цял ден? Буквално по цял ден мога да ям и да спя. И съм го правила, в смисъл, да. Кои влогъри си срещала на живо? Значи 100% ще забравя някой сега, ако тръгна да казвам. Така че ще оставя линкове на хората, които съм срещала на живо отдолу. Имаш ли татуировки или искаш ли да имаш? Нямам татуировки, но съм планирала първата си татуировка. Е само въпрос на време да я направя най-сетне. Кога ще ме поканиш у вас? Когато ми кажеш, че ще дадеш храна. Твоя идол? Риана. Ако някой иска да ме зарадва супер много, купете ми билети за Риана и ще ви бъда рубиня през целия си живот. След като отида на концерта и се върна. И ще съм ваша. Това е. Кое ти е най-любимото място в Русе? Е това нещо тука. Леглото ми. И пак съм попижала между другото, да, както и да е. Каква е религията ти? В какво вярваш? Значи преди съм кръщавана, когато бях малка, но всъщност съм агностик, което означава, че общо взето съм на мнение, че никой не може да каже дали има Бог или не, но клоня повече към атеизъм. Как говориш толкова бързо без да цепиш или да объркаш някоя дума? Ами съществува едитинга на видео, т.е. отрязвам частите, които се запълвам, така че определено се запълвам. Интересна история от миналото лято. Миналото лято не правих нищо. Най-интересното нещо, което беше, когато аз и приятелките ми бяхме на терасата, където ето там. То беше някъде 3-4 през нощта. Имаше някакви хора пред до някакви супер крипове, някакъв чичко там и някакъв цигани, дето обикараха и говориха някакви неща. И кой знае защо, ние решихме за нормално да си говорим с тях. След това едната приятелка дига температура, една друга приятелка дойде посред нощ. И общо взето беше доста така странна нощ. Като цяло правихме само едни и същи работи, така че да. Имаше интересни моменти, но те са лични.
С кои беге влогъри искаш да снимаш? Искам да снимам с всички, буквално. И тази година може би ще се случи. Коя смърт е по-вълнуваща? Да скочиш във вулкан или в битка с алигатор? Аз бих искал да скоча във вулкан. Какво мислиш за кей-попа? Мисля, че е интересен. Няколко човека ме питаха дали си имам гадже. Значи хора, мисля, че дойде време да разберете защо не правя толкова често клипове. Истината е моят приятел. Тъй като нещата между нас станаха доста сериозни, мисля, че време да се запознаете с него. Ето го и него, малко е срамежлив, но много се обичаме и просто връзката ни е страхотна. Каква посока си се насочила спрямо бъдещата ти кариера? Нещо свързано с камери. Ако си единствена човек на земята, какво би направила? Бих ходила гола. Какво би направила, ако се сходиш с три зелени маслини в устата? Щях да намеря този, който ги е сложил там. И да го убия по най-жестокия възможен начин. При кого си яла най-вкусния боб? Сега ще ви запозная с човека, който прави най-вкусния боб. Значи питат ме кой човек прави най-вкусния боб. Това е човека, който прави най-вкусния боб. Представи се на хората. Аз съм баба Рачи. И Габриела ми е първата внучка. И съм много щастлива, че имам такова прекрасно... Добре, скажи сега за боба. Ами, какво да кажа за боба? Боба си е боб. За коя е тази съставка? Ами, влагам много любов, защото знам, че когато аз направя боба, става даже и за два дена. Изяждат го, защото е много вкусен. И всички около мен, сестрите ми, децата ми, всички обичат моя боб. Рецептата е много любов. Аз винаги готвя с много любов и с много силно чувство към моите хора около себе си. Браво! Кажи ми някакво послание, искаш ли? Ами, да ви кажа, за мен е най-хубавото е, човек е щастлив тогава, когато има хора около себе си, които го обичат. Страст за мен е храната. Благодаря. Благодаря ти много за участие. Моля, моля. Да премина нататък. Би ли излязла с мен, ако ме познаеш във фейса? Добре, нека премерим на въпросите от YouTube. Дай мнение за Кристиян Христов Танев. Много секс. Въпрос. Пъртиш ли? Ако не знаеш, момичета ли пъртят? Играеш ли игри? И ако да, играеш ли League of Legends? League of Legends. Да, League of Legends. Да, играя League of Legends и играя Sims. И това ме е. Искам да не си мързелива, защото като завършиш ще ти намеря подходяща за теб работа. Добре. Въпрос. Страх ли те, ако някой педофил знае къде живееш и почва да те търси? Кой нормален би го било страх от това? Три въпроса ме питаха да напиша песен или да изпея песен или нещо такова подобно. Така че сега решавам да израпирам нещо, което аз написах. Може да предположим какъв писател на песен съм аз. Но, бале го! Тя се казва Габриела и е много-много смела. Тя обича да яде и обича да чете. Има яки абонати и фотоапарати. Няма никакъв живот и е адски идиот, който не може да прави рап и има само един шорап. Майна. Очевидно слушането на Керанов и на явката не ми помага много с рап уменията. И всъщност всичко е лъжа. Имам два шорапа. Така хора, това бяха всички въпроси за това. Питай ме. Значи имам един въпрос към вас, все пак. Питате ме толкова въпроси и очаквате аз да не ви задам никакъв. Какво предпочитате? Да правя клипове по-често или да правя клипове с по-високо качество? В смисъл по-качествени или по-често? Също така желая да ви питам още един въпрос, понеже миналата седмица, кога беше, не помня, снимах един клип. Не беше много интересен, четох някакви неща от нещо като мой дневник. Не го качих, понеже смятах, че на никой не му пука, което е така. И също така не бях фокусирана, но ако все пак желаете да го видите, ще го кача специално за вас. И може би ще го направя така, че само хора с линка да го гледат, така че за да може да го гледате, ще трябва да ми харесате страницата в Facebook, където ще го посна. Колко съм нахална. И да, това е всичко от мен за тази, за този ден. О, за пръв път снимам, докато е светло. Не за пръв път, но давно не съм снимала. Може би години не съм снимала, докато е по-светло навън. Ще се видим в следващото клипче. Мой приятел ще ви каже чао.